Така, хора, в днешното видео ще казвам мнението си за най-силни бройлери. Ако ви хареса това видео, абонирайте се и оставете по един лайк, за да направя втора част, но за най-слаби герои. Така, на някой мнението няма да ви хареса, на някой, например, може най-силният да му е него. Или пак най-силният да му е кой знае. Просто това ще е моето мнение за силни хора. Някои доста ще ме хейтват в коментарите, но просто това ще е моето мнение. На пето място слагам Драко, защото сега ще ви кажа. Слагам го на пето място, много силен играч, изобщо не го маля за чак толкова, но просто преди да му се зареди супера, той е много слаб. Вижте докъде стреля. Ама като е със супера се става силен, затова го слагам на част от топ 5. Хубаво е, че не свършва веднага супера му. Абе, хубаво е. Ти може да обичаш да се заради хубаво е. Другия супер. Абе, на пето място го слагам. Това е моето мнение. На четвърто място ще сложа Леон. Той просто защото силен играч е. Никак не го хейтвам или нещо такова. Просто той когато силен е, ама супера му и той е много готин, ама малко ненужен. Да, когато трябва да избягаш от някоя ситуация, добре, ако те оцелят малко вероятно, но готин герой е. И когато се зареди супера за малко кратко време, трае. Но пак, добре, никак не е зле. Супер. Да, продължаваме с следващия бройлер. На трето място ще сложа Кроу. Сори. Така, някои ще кажат или че е твърде слаб, или че е по-силен. Повечето май ще кажат, че е по-слаб, защото не е много нужен, ама като си го апгрейдните, става много силен. Вижте, той ги трови и също и супера му е много хубав. Като стреля, като скача, хвърля ножове навсякъде и той ще оцели почти всичко. Като продължи да цели, абе, много силен герой. Хич не е за изпускане. Супер е. Чудите се защо на трето място според мен. Ами на трето място е, защото така, супера му малко се зарежда. Трови хубаво, трови, абе, супер е. Проблема е, че при близък бой той не е много силен, вижте. Като цели някого не му взема много кръв, то му взема кръв, когато го отравя. И като скача, да бе, става, ама като сложите супер слева двойно повече ножове, което взема доста повече. Хубав герой е. Просто взема твърде малко. Да, продължаваме с следващото. На второ място ще сложа Амбър. Някои ще кажат, много е слаба, не трябва да я слагаш на второ място, но просто според мен не трябва да е на второ място, защото стреля продължително. Вие може да се насочите и да стреляте много пъти. Много. И просто единственият минус е, че когато хвърля супера си, трябва да го подпали, което отнема малко повече време и някой вече може да те убие. Ама хубавото и при супера е, че когато някой се подпали, той вече се подпалва продължително. Ето, вижте. Ето, правим така. Подпалваме го и вижте, той продължава да гори. И може да си продължите. Ето така. Но като свърши... Абе, хубав герой е. И защо според мен е супер. Ама все пак някои ще харесат и други герои.
И може май пръстени. Гледай се прави. Ами продължаваме с следващия и последен на първо място според мен Брок. На първо място слагам Кит. Тя просто има ли нужда да говоря? Повечето хора ще одобрят мнението, няма някой не. Тя е... Какво? Чакай. Тя е доста силна. Вижте. На 3 удара. На 2 даже. И супер е много як. Само проблем е, че трябва да го целите. И другия проблем е, че трябва да се приближите до някого. И се зарежда доста бързо. Като апгрейдник става и още по-силно. О, как да се нахвърля в него? Супер герой. И смятам да приключим с видеото. Този герой просто за мен е на първо място. Първо му е много силен и така. Ще се видим в следващия видеоклип, където ще говорим за най-слабите герои в играта. Чао!